Здравейте! В това видео най-после ще мина Акю, който ще е първият ми класик Extreme Demon. Нека сега да ви кажа защо реших внезапно да го мина и как го избрах. Първо реших да го мина, защото Дошертус имаше 41% на него, затова реших да го мина преди него. Избрах Акю, защото когато играх Red Lord умрях на 50% и спрях да го играя. А сега е време за прогресите и минаването. Тук случайно минах Акю в практис мода с 0 чекпоинти от 0%, затова трябваше да го мина така. Нивото първо ми хареса заради музиката, а след това не ми хареса заради началото и заради 70 до 100%, защото умрях 41 пъти на уейва на 71% и умрях 48 пъти след него, но това не е защото нивото е лошо, а защото имам скил issue. Но това не е важно, защото най-после минах първият ми класик Extreme Demon без да използвам мода CBF за 5 дена на телефона и 8 дена на компютъра, когато се върнах преди да дойде 15 септември. Благодаря за гледането. Довиждане!